Ние сме True Drivers и днес ще ви покажа как минава един наш работен ден. Това е бат Любо. Неговата работа е предимно да чака. Чака пред сервизи, чака по светофари, чака пред офиса, чака заплата. Шефе, идвам за заплатата. Ще изчакаш малко. Чака и жена си. Слизай, след 1 минута съм долу. Чакай малко. Първата ни работа беше да закараме едно от кадитата на стенд. Колегите също бяха там и чакаха. Минахме стенда и отидохме да вземем другото кади, за да обслужим и него. Намерихме колегата на една автомивка, където той подготвяше колата. Само да го оправим за път, да е готово и сме в играта. Разменяме кадитата, оставяме това и вземем ето това. Те са еднакви. Разменихме двете кадита, сега отиваме да обслужим и това. Пристигнахме в сервиза за редовното месечно обслужване на второто кади. Докато чакаме да обслужат колата, отиваме да хапнем с бат Любо набързо и продължаваме с плановете. Колата е обслужена и проверена за евентуално излезли грешки. Следваща спирка отиваме до офиса да вземем единия Мерцедес и пак да го обслужим. Взимаме едното Вито и повтаряме процедурата. Докарахме го пак в сервиза, защото хората са казали, за една кола и за една жена, ако не се грижиш, ще те оставят. Но в този случай ще те остави на пътя и няма да е много приятно. И понеже пак чакаме, отиваме да си вземем нещо студено за пиене, защото е мръсна жега в Пловдив, а буса ще се забави малко, така че това е от нас за сега. Буса е готов, прегледане на компютъра за грешки и продължаваме напред с задачите за деня.